Здравейте! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и тази вечер отново няма да изневерим на традицията при срещата ни с вас. Ще говорим за ваксини. При предишната ни среща си говорихме за това какви са най-честите след имунизационни реакции след поставянето на ваксините, а сега ще продължим темата с един свързан с това въпрос. Много често, като след имунизационна реакция, след поставяне на ваксина, се повишава температура. И много от родителите задават въпроса, трябва ли и на каква температура да дадем противотемпературен и болкоуспокояващ медикамент на детето след поставяне на ваксината. А пък други питат, може ли предварително, преди детето да е вдигнало температура, просто да му дадем нещо болкоуспокояващо, температура понижаващо, за да се чувства то по-добре. Да не изчакваме повишаването на температурата. Сега ще дам отговор на този въпрос. За всяка една от ваксините, които поставяме на децата, отговорът е различен. И за ваксината срещу пневмококи, сега поставяме ваксината Симфурикс. При тази ваксина, при пневмококовата ваксина, се изгражда толкова по-добър имунитет, колкото по-висока температура е вдигнало детето. Ето защо учените, епидемиолозите, инфекционистите настояват да се дава противотемпературен медикамент само при крайна необходимост. Преди 3-4 години бях на един курс по детски инфекциозни болести в Вилнюс. И там един американски професор много упорито се опитваше да ни убеждава, че трябва да предупредим родителите, че дори температурата да се вдигне до 39 градуса, по никакъв начин не трябва да дават противотемпературен медикамент тогава, когато е поставена ваксина срещу пневмококи. Защото колкото по-висока е температурата, толкова по-добра защита се изгражда. И ако дадем противотемпературен медикамент и толкова го дадем твърде рано, преди температурата даже да се е качила до 38 градуса, то се изгражда по-слаба защита срещу пневмококи. Ето защо препоръката специално за тази ваксина срещу за пневмококовата ваксина е да се дава температурен, противотемпературен медикамент само тогава, когато температурата стигне 38,5 и вече започва да се качва и над 38,5. Тогава, разбира се, ще дадете панадол или някакъв друг противотемпературен медикамент. Но тъй като ваксината срещу пневмококи поставяме в един и същи ден с ваксината срещу дифтерия, тетанус, коклюш, полиомиелит и хемофилус инфлуенце или петвалентната ваксина, а сега вече по новия имунизационен календар е 6-валентна. Тоест плюс тези 5 заболявания, които изброих, има и ваксина срещу хепатит B. И тъй като сега вече 6-валентната ваксина и ваксината срещу пневмококи се поставя в един и същи ден, тогава трябва да изчакате повишаване на температурата над 38, над 38,5 след поставяне на ваксините, ако тя се повиши, да дадете противотемпературен медикамент. Иначе, сама по себе си, 6-валентната ваксина и 5-валентната ваксина няма категорични научни доказателства, че ако се даде дори и по-рано, като дори превантивно противотемпературен медикамент, няма да се изгради добър имунитет. Също тази ваксина се изгражда добър имунитет. Но отново повтарям, тъй като я поставяме в един и същи ден, заедно с пневмококовата ваксина, затова е нужно да изчакате температурата да се качи до по-високи градуси над 38. Какво се случва с ваксината морбили, рубяло и паротит? При тази ваксина също няма научни доказателства, че даването на противотемпературни медикаменти и болкоуспокояващи медикаменти унижават способността на ваксината да изгражда имунитет. Но от тази ваксина
След имунизационна реакция обикновено се получава между 5 и 12 ден след ваксината, т.е. не непосредствено, не същия ден на поставяне на ваксината. Като след имунизационната реакция между 5 и 12 ден, отново повтарям, се изразява в повишаване на температурата, леки обривчета по кожата може да има, т.е. все едно детето преколетува от морбили или рубеола, разбира се, в лека степен, леко увеличаване на лимфните възли. Тогава, ако детето наистина повиши температура, можете да дадете спокойно и противотемпературен медикамент. Други ваксини, които поставяме в първата година и в първите две години при детето, също не изискват специално отношение и специални правила за спазване, да не се дава или да се дава веднага след повишаване на температурата противотемпературен медикамент. Много често родителите задават въпроса: може ли да направим нещо, че да обезболим, да анестезираме мястото, на което ще бъде поставена ваксината? Да, може. Има такива лепенки. Тези лепенки са с лидокаин и половин час или един час, то си има опътване на самите пластири, има опътване и пише дали половин или един час преди евентуалния час на поставяне на ваксината, трябва да се постави на кръчето на детето, т.е. на мястото, на което ще поставяме ваксината. И тъй като ваксините при бебетата се поставят на бедрата, на кръчетата, разделя се бедрото на три части и в средната външна трета се залепва този обезболяващ пластир. Когато той престоя вече половин час, най-често мястото вече е обезболено и спокойно може да се постави на това място ваксината. Аз лично не намирам особена причина да се търсят такива пластири, обезболяващи с лидокаин, защото обикновено бебетата се разплакват за секунда и то за секунди става поставянето на ваксината. И си мисля, че не си заслужава да се слагат подобни пластири. Но при деца, които са така по-хиперреактивни, много така емоционално, с много плач преживяват поставянето на ваксините, да, има такава възможност. Може тези пластири да се поставят на мястото, на което ви казах, и ваксината да бъде поставена по този начин, с протекцията на лидокаина. За децата, на друг е въпрос е при децата в по-голямата възраст. Защото реимунизации правиме след това на 6 годишните деца, след това правим на децата в 5-ти клас, в 6-ти клас, после в 10-ти клас. И обикновено тогава, когато вече са по-пораснали, започват да се страхуват от поставянето на инжекцията, от болката, която тя ще им причини. Така че, да, за тях може би така има резон да се поставят такива лидокаинови пластири, за да не усетят болка при поставянето на ваксината. Но бързо веднага да кажа, че на децата на 7 години правим проба МАНТУ. Това е кожно-алергична проба, за да проверим дали детето има или няма защита срещу туберкулоза. Защото ваксината срещу туберкулоза се поставя още в родилния дом. След това проба МАНТУ правим между 7 и 10 месец, ако детето няма белег на лявото рамо, т.е. не се вижда видимо, че детето е изградило защита срещу туберкулоза. И следващите години, през които се прави проба МАНТУ, това е на 7 години, после на 11 години и после на 15-16 години. Не съветвам да се поставя лидокаинова лепенка на дясната преднишница, на мястото, на което се прави пробата МАНТУ. Защото пробата МАНТУ е кожно-алергична проба. А поставяйки лидокаиновата лепенка на това място, самия лидокаин като обезболяващ медикамент, нищо, че обезболяващ, той пак може да предизвика кожно-алергична реакция и зачервяване на кожата на мястото на поставения пластир.
Така че по този начин ще се опорочи тази кожно-алергична реакция, която търсиме с поставянето на пробата манто. Но така или иначе, в заключение искам да кажа, че за ваксините, противохепатитната ваксина, за 5-валентната ваксина, за посегашния имунизационен календар, за 6-валентната ваксина и за ваксината морбили, рубеола и паротит, няма ясни научни доказателства, че даването превантивно, т.е. още преди поставянето на ваксината, на противотемпературен медикамент или пък при по-малки градуси, при още при 37-37,5, ако се даде пак температуропонижаващ медикамент, това не намалява ефективността на ваксината, не намалява количеството антитела, които се произвеждат, за да защитят детето при среща с съответния причинител, срещу който го ваксинираме. Само и единствено за ваксината срещу пневмококи има ясни научни доказателства с множество клинични проучвания, които доказват, че колкото по-висока температура повиши детето след качването, след поставянето на пневмококова ваксина, толкова по-добра защита ще се изгради. И по... ето защо не се препоръчва да се бърза да се дава противотемпературен медикамент. Когато температурата се качи над 38,5, тогава вече може да дадете противотемпературен медикамент. Ами, толкова от мен по тази продължаваща тема, предишната. Надявам се, че вече сте по-спокойни и знаете кога и как да дадете противотемпературен медикамент на детето след поставяне на ваксина. Пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи!